умирах от глад и после... И после... Чек, бах ти дебелата ръка, има. Бах ти дебелата. Дебело. Ау! Дебело. Сестрам. Да, баш наби е дебело. Аз си намира бе, те да ни го. Ау! Това са пари! Ика! Ти ба майката. Глед. Сестрам, идвай. Ево. Това било спасение. Спасение. Мене ми съсиха газовете спокойно. Абе, Да, спокойно. мам, бъркаш в кота с камерата. Не така, да, така. Вижда ли се нещо? Да. Майка ти. Аз не се баш не се кота. Ау, ще да ми... Ави! Дойде, Радеге! Няма дойда. Ти се футкай. Комплексирах ли те вече? Ицо, да мено заня, ГТФО. Да. Като албанец на Скопие тича. Аде, лапка. Ави, Бурбухуйова. Се баш, аз не мога да държа толкова дълго. Сним. Не, не. Той на клипче.